Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Oh, I love you, Ken. По-бързо да замръзнете, че направо да не мигвате и да не дишате. Окей? Да. За дишането всичко да дишате. Така, ако се размърдате след замръзването, ставате препечени филийки. Разбрахте ли? Я да видя сега дали ще стане. Така. И готови сте. Давайте, ти не чакай така замръзнал. Завърни! За малко да станете препечени филийки. Айде пробваме пак. И раз! Стоп! Браво, Рая! Прекрасно и на всички. А пък можете ли сега да замръзнете? Например, като Мики Маус, е така с ни големи уши. Да. Добре, готови? Танци! Мики! Тук има един Мики с паднали уши. Къде са ушите? Дай тук. Браво! И твоите уши, да. Добре, а сега да замръзнем като снежни човеци. Можете ли ето така? Добре, изправяме се сега и танцуваме последно. Къде са снежните човеци? Стъпи се къде. Браво, добре. Айде, последно. Завърни. Не се хващате. Браво, да вас дайте от 5 точки. Силно. Тя не сила. Много ти харесвам. Кое? Чакай, не пускай, тя ще каже, ела по-наблизо, страшно те от мен, аз не съм страшна. Кажи сега, какво ти харесва най-много? Тортата! А и аз така. На мен най-много ми харесва тортата. Браво! Прекрасен отговор. Добре. Хубаво. А кой друг герой харесваш? Не се ли сещаш сега? Маша, добре. Я да питам сега твоите приятели. Те добри приятели ли са ти? Добри приятели ли са ти? Да ги изпитам ли да видим дали наистина са добри приятели? Добре, сега. Ама ти няма да отговаряш, няма да им подсказваш. Чакаме да видим те дали ще познаят. Питам ви сега неща за Рая. Да видя дали ги знаете, за да видим колко добри приятели сме. Сега, кой е любимият цвят на Рая? Дигаме ръка. Цвят не игра. Лилав, така ли? Така ли, лилав? Не. Розово. Розово. Кое е, розово или лилаво? Лилаво е, как е да позна, да. Е нормално да е, момичетата повече да правят неща. Да разбрахме любимата игра Тихтиман. Така, любима песен има ли? Ти се отказваш. Път се на Роуз и Бруно Марс. Така ли? Ти знаеш, че аз имам тази песен, после танцуваме ли на нея? Да. Добре, ти коя щеш да кажеш? Да. Добре. И последно изпитание, няма да ви мъча повече. Кое е любимото и животно? Пони. Пони, така ли? Да. И аз много харесвам, особено ако са еднорози. Нали? Добре. Сега предлагам да направим една песничка, за да си продължим загрявката и да видим кой още ще дойде. Знаем ли кой още трябва да пристигне? Да, добре. Така, тъмът, докато дойде, ние ще направим една песничка, която съм сигурна, че Рая знае много добре. Не знам колегите дали ще могат да се справят. И готови сега да бебе от така. И
Мом! Здравей! Как се казва? Ема. Ема! Ох, прекрасно име. Много си хубава. Добре дошла. Сега, първата ви задачка към пътуването с Уолт Дисни. Ще трябва да разпознаваме движенията към всеки цвят. Ей, сега ще ви обясна. Звучи много шантаво, нали? Да. Ама не е чак толкова. Значи, например, когато кажа, пускам музика, разбира се, няма да сме на тишина. Когато кажа зелено, отиваме при какво е долу е зелено? Тревата, затова клякаме и се напипваме тревата. Да. А ако кажа обаче синьо, според вас какво правим? Скачаме към небето. Точно така. А ако каже жълто, правим ножички. Защо? Сега ще видите, за да се тренирате, колко бързи може да бъдете и как може да превключвате. Така, за малко да вляза в лекция за мозъчните клетки и така нататък. Розово, любимият ми цвят. Когато кажа розово, цвета на щастието, правиме ето така, вижте. Ето така. Я да видя, можете ли така да сте много радостни? Не заспали радостни. Червено, това ще хареса на момчетата, е бокс. Ето така. Добре. Сега повтаряме. Зелено, синьо, жълто, червено и розово. Така, готови сте май. Я да видим. Я да помисля колко бързо ще може да превключвате. Браво, зелено! Синьо! Зелено! Розово! Червено! Жълто! Синьо! Зелено! Зелено! Ма вие да не би да се изморихте? Ами вие ако се изморите, аз какво да правя тогава? Добре. Ето, ти измори ли се? Искаш ли да пиеш малко водичка? Айде, сега пи ли? Добре. Сега тръгваме към замъка. За да стигнем до там, трябва да огледаме тук какво се случва, за да и да направим едно влакче. На влакчето, ако може да се нареди първа Рая и зад нея всички приятели. Я да видим къде е този замък. Хващаме се или за раменцата, или за кръщчетата. В която влизаме, има препятствие. Кой може да прескача река? Сигурни ли сте? Добре, можете ли да се гмуркате? Още сега ще проверим тази работа. Отиваме малко назад, пак така както сме на влакче. Ето това е моята сгъваема река, която...
когато изкачат диаманти. Виждате? Така, това ще е първото ни препятствие. Може ли някой от големите да ми помогне за ръката да държи от другата страна? Искаш ли ти? Айде, лай. Не, ти си рожденичка и ти ще играеш. Така. Вие се зад Рая, моля ви се. Ела, тук отпред, където е сподаха там. Най-прекрасната. Така, ето така, вижте го във време. Чакай. Добре, браво, точно така. Но като кажа старт, значи прескачаме, минавате зад мен и се нареждате пак последни, окей? И ще става по-сложно и по-сложно. Хайде, започваме. Ела тук от тази страна. И да видим кой му държава в тази. Сега минаваш зад. Пак на редичката. Давай. Давайте, не се страхувайте. Само да не си на мокрите маратончите. Колко бързи станахте, като ви скоци. Тогава започва да става все по-бурна реката. Браво! Един по един в редичка скачаме, моля ви. Браво! Давайте. Сега ще видим какво се случва, защото... Няма точно да ме скаче. Браво! Чудесни сте, още 10 секунди. 9, 8, 7. Тук бабка иска да ви спъне. 6, не се давайте. 5, 4, 3, 2, стоп. Нареждаме се пак, защото не е точно малко. Нареждаме се пак. Защото в реката надиваме на другата посока. На моите. На другата. Така. Застане въже. Значи в реката, защото вие сте много добри и бързи, влиза един крокодил. Ама не е страшно, спокойно. И то крокодил си отваря устата и така. Така, ето това е устата на крокодила. Вие трябва да минавате през устата. Ето така. Но тя всеки момент може да штръкне. И да се отвори там. Ти се оплашен. И да се отвори там. И след малко, и тогава трябва да минавате оттам. Обаче може пак да штракне и да хване така някой. Разбрахте ли? Айде да почваме. И старт от тук минаваме сега. Пак зад мен на редичката. Штракне пак и да ви хване с зъбите си. Не се плутаме. Там хванахме някой. По-леко да не ги отнесеме. От тук сега. Бързо. И штрак. Няма, давай. За малко. И стоп. Чудесно, а сега казахте, че може да се вмуркате. В следващата стая, в Ловдици, има водопад. Сега ще видим как се вмуркате. После ще има и замръзване и хващане с мрежата, така че ще подгответе. Сега. Ще нареждаме се пак в колонка. Когато вълната е нагоре. Ето така. Хоп. Не бързаме. Вие минавате. Като е надолу, чакате, окей? Ето така ще бъде. Когато кажем старт. Нареждаме се. Рая е първа, всички са след нея. Не се путаме и не се пререждаме. Моля ви, има си правила, за да не се сърдиме после. Готови? Давай, Рая. По един. Сега обаче водопада ви хваща и
пиете водичка, че май да измори. Я? Как ты сделала? Иди паузу. Дядя вкусно. Можете? Да. Не можешь. Ты куда ли? Баллони. Добре, след като се надухме балоните, имам още два. Айде, изчакаме другите два балона, имам изненада за вас. Много е голям, браво. Браво! Знаете ли какво? Мини и Вики много обичаме тази стая, защото много обичаме да си пожелаваме желания. Като кой не обича? Вие обичате ли? Да. Така да ги пожелаем, че да могат да се случат. Искате ли сега да ви кажа тайната? Ето тук има едни вълшебни камъчета. Изчакай само за малко да направим магията с камъчета. Пазиме го сега и го държиме, за да ви кажа... Леле, какво става? За да ви кажа какво правиме с него. Разбира се, заповядайте. Ето и на те. Сега ще си взема и аз едно, за да ви показвам. Значи, за да се случи желанието възможно най-бързо и сигурно, трябва да заредим тези вълшебни камъчета със самото желание. И правим ето така, отваряме ръчичките. Сега поглеждаме го, стискаме силно. Слагаме до сърчицето, къде са ми сърцата, я да видим. Браво! Сега затваряме очи, стискаме. Пожелаваме си желание, което много искаме да се случи. Или да получим на ум, си го пожелаваме, ама така, че си го представяме наистина как се случва. В детайли с картинки. Като това е желанието, ти го включваме вътре в камъчето. Рая, готова ли си? Отваряме сега очи, отваряме ръчичките и правим ето така. За да отлети високо, високо. А до вечера взимате вода за вас за подарък. Слагате си ги сега или в джобчетата, или ги давате на родителите, за да не ги загубите. И ви чакам да продължите. Дай го тогава на мама, за да не се загуби. Да, ще го паза, Рая. Това е много шая. Може ли да ме не, няма да се бъде. Който иска, може, разбира се, да каже. Аз ще кажа, че моето желание беше да има балони. Кой друг иска
в стаята с балони, ето сега, влизаме вътре, там разбираме, че за да дойдат балоните, ние трябва да танцуваме. Да. Вие можете ли да танцувате? Да. Сега ще ви пусна една песен. Up,
Позовете на първи. Я да видя какво е това, я го разтворете. Отвън го хващаме за дръжките, излизаме от парашута и го хващаме за дръжките. Разпъваме хубаво. Разпъваме. Минете сега малко нататък, не се путаме тук. Сега, как да го раздишаме този парашут? Гледаме бързо долу. Някой ще падне ли по-близо до рая да не помага? Сега първо долу, ето така. Лекичко. Го събуждаме, че той спи, вижте как хърка. Айде парашут и правим къди. Ставаме сега малко по-силно, да го разтрусаме хубаво. И скачаме! Браво! Това са спътовете на дъргато, точно така, браво! Клякаме пак долу. Пак леко. Сега почвам, не те чува музика. Още не. Това е силно на местата. И още по-силно. Добре, а сега да пробваме да го завъртиме. Давайте. Давай, Рая, давай. И стоп! Пак правим силен вятър. Готови, скачаме! Сме в градината на двореца. Добре, той иска да пие. Аз искам. Добре, айде една минутка тогава и ще ви кажа какво ще правим. Така, готови ли сте? Да! Отиваме в градината на двореца на Дисниленд. И там има едни рози, които трябва да си набереме. И вие ще ми помогнете ли? Няма, той вече е добър и позволява да му береме от градината. Така че, ако искате да ми помогнете... Разбрахме кой е мечката. Тук. Давай. Ето така се натискаш щипката. Това е щипката розичка. Носим я.
приготвя една голяма бяла изненада. Представяш ли си, ама много голяма. Изглежда страшна, но всъщност е пухкава и готина. Чакай малко, сега не изглежда. Да, готова ли сте видиш изненадата? Айде да викаме пандата Йоги. Панда Йоги! Панда Йоги! Не чувам да викате.
са ли лютите чушки? И кюфтетата. Тортата е най-сладкото. Добре, тогава да се съберем, за да я викаме и да я посрещаме заедно с Рая. Рая, елай от тази страна, ако искаш. Чакай да види, не, от тази, за да може да го снимаш, да няма да ви се тук от тази. Ела от тази, за да се вижда и нещо. Идваме при Рая, ето тук от двете страни, защото от тази ще дойде тортата, за да викаме заедно с нея. Ето. Да не би някой да е изял, да не би пандата да е изяла тортата. Я вижте, какъв е голям, сигурни сте. Я пак да викаме. Добре, хайде, ще поговорим сега. Много да се слива и много успех в живота. Браво. Някой друг? Искаш ли може? Нямаш да ти искаш нещо да кажеш на Рая? Кажи ме, здраво. Браво. Някой друг иска ли нещо да каже? Жива и здрава и те така красива. Лъчезарна, наистина е много лъчезарна. Честит празник и на мама и тати, защото това е празник и за тях. И всичките са много щастливи. А сега е време за снимки. Дайте първо всички примечки за снимка. Яша, браво! Идвам и аз. Because
remember, I'll be the one you won't forget. Стана Катерина.
Не, дойде. Ето теб ще започнеш. Стоп, просто не съм казала. Ще започваме. Мене. Да. И старт! Давай! В него беше, ако е истината, защото в него остана тоалетна ласка. Айде, продължаваме. Да, в нея беше, да, сладка. Като много знаеш. Я да видим колко станаха. Направете място на Рая. Хайде. И старт! Не може да ги да печелиш. Старт! Чао! Защото си подавате двамата сега. Кой от двамата беше? Ти май беше. Айде, ла. Айде. И остават. Аз и Рая. Кой ли ще спечели? Айде, лати, мамо. Те двамата остават. Не, само те двамата остават. И старт!
Много сте скучни, много сте скучни. Абе, бре! До кога чака? Живели, приятели!